You are going to hear a woman talking about herself, her daily life, her job, and her hobbies. Listen carefully and read the text on the screen at the same time. Try to understand the meaning of each sentence. Аз се казвам Елена. На 31 години съм. Живея в София, но съм от един малък град близо до Русе. Работя като архитект и много си харесвам работата. Обичам да пътувам и да спортувам. Ходя на фитнес 3 пъти в седмицата. За мен е важно да съм в добра форма. Това ме кара да се чувствам жива. Искам да имам повече свободно време, за да мога да чета книги и да излизам с приятели. В момента прекарвам по 10 часа на ден в офиса, защото работя по един голям и важен проект. Но когато той е готов, ще отида на почивка за 2 седмици. Now you are going to see the Bulgarian text along with the English translation. Listen to the audio again and follow along. Use the translation to better understand each sentence. Аз се казвам Елена. На 31 години съм. Живея в София, но съм от един малък град близо до Русе. Работя като архитект и много си харесвам работата. Обичам да пътувам и да спортувам. Ходя на фитнес 3 пъти в седмицата. За мен е важно да съм в добра форма. Това ме кара да се чувствам жива. Искам да имам повече свободно време, за да мога да чета книги и да излизам с приятели. В момента прекарвам по 10 часа на ден в офиса, защото работя по един голям и важен проект. Но когато той е готов, ще отида на почивка за 2 седмици. Which words did you understand? Go back and listen again if needed.